Здравейте, скъпи приятели! Всички сме в София на нашето предаване Щастлив живот за всички днес. Бяхме изключително щастливи, че сме в София да се случи изобщо това предаване, защото в крайна сметка всеки един от нас успява да пребори себе си, успява да премине, да преглътне собствените си глупости и да върви напред за това да бъде най-малкото, което е да обърне някакво внимание на собствените си приятели, за да може когато трябва да му помага и по какъвто и да е начин да може да се справя с собствените си проблеми. Затова ние двамата защото... Като специален гост днес е Симеон Стойчев в предаването. Тук при нас във Варна, където сме се събрали за днешното издание на Щастлив живот за всички днес. Така не беше по-лесно да дойда в предаването, защото... Благодарим ти, Монка. Изглежда малко тъпо сега в момента. Добре, дошъл си. Окей, просто се получи малко тъпо, защото аз два пъти казах, че предаването се снима в София в началото. Вие явно не ме чухте, защото си говорихте. Но аз два пъти споменах, че предаването се снима в София. Окей, добре. Аз съм казал, че се снима в София, просто го споменах и вие, ако ме бяхте слушали, щяхте да разберете, че казах, че се снима в София. Разбрах, че се снима в Варна. Имаш предвид по принцип или сега? Не имах предвид по принцип, затова споменах в София, защото хората, които са гледали, които са фенове на това предаване, знаят, че то се снима в София. И няма нужда да се обяснява това нещо всеки път и да се казва. Но аз съм решил така да си казвам, че се снимам в София и това, че сега в момента вие казвате, че се снимам във Варна е супер тъпо. Да, но аз съм казал на мои роднини, че ще отивам на едно предаване, което се снима сега тук във Варна, съм канен и те като гледат, аз ги лъжа. Той е казал че специално, че е тук в момента. София и стане едно такова, пък те София не понасят, но... Аз не съм казал за това. Какви последствия ще носи човека заради твоите измишлотини? Кой аз? Не ти, Симеон Стойчев. Аз не знам дали в София си имате някакви семейство, държите на някакви хора, но ние тук той си казал държим на семейството си, че е тук и... в момента. При нас. Добре. А ти явно, че не си много щастлив от факта, че си дошъл във Варна. Напротив, щастлив съм. Не изглежда така. Аз не съм казал, че не съм изглежда така. Казах, че Краси. супер ще ти кажа тъпо беше. защо. Защото цял ден си измисляш някакви оправдания и причини. От сутринта си започнал, че ти трепи окото, после, че нещо не ти е наред съвсем. Добре, хубаво, че не искаш да се разхождаш никъде, че нямало къде да се разхождаш. Добре, кажете си ги за Варна, там каквото имате си кажете за Варна, да се окажете. Не, да видим колко ще ние не сме дошли да представяме Варна в добра светлина. Защото хората знаят за Варна много добре. Не е щастлив живот за всички във Варна, а е за всички днес. Да, но днес ти си въвВарна. Добре, аз като гост мога да кажа нещо. Може, разбира се. Разбира се, Монка. Да. Заповядай. Добре, след като... Абсолютно си прав, абсолютно си прав. София е България и всички София. София не е България, разберете го. Е снимано 5-6 пъти в София и е нормално пак да се снима там. Тоест хората, пак казвам, които са следят. Не е само в София, доколкото знаем, в Поморие има едно издание. Но пак не е упоменато, държа да кажа на зрителите, може да не си излагал, че не сте в море, но не си го споменал, ти си го прикрил. Защото да си мислят всички, че от София идва голямата работа. Щастлив живот за всички днес. Не казвам, че предаването е лошо, но не е важно добре, това, че казваме си, че във Варна и това е предаване. Добре, сега ще видите колко хора ще ни гледат към че сме във Варна. То може да не се вижда, че сме във Варна, нали? Аз си знам, той знае, семейството му знае, моето семейство. Окей, добре бе, във Варна сме супер готино и е ляк. И сме мега щастливи. Добре. Е супер. Явно чистия въздух. Не му личи. Така сега съзнах, че вече да не е толкова замъглено и ти да си нервен от това, че във Варна реално е по-хубаво от София. Не, няма такова нещо. Стига бе. Всъщност да осъзнаваш, че София ти вреди и ти пречи на развитието. Не бе, нищо не ми пречи. Аз се радвам на София, просто ми стана тъпо, че вие не ме слушахте изобщо, като как да сме в София.
Това ми беше тъпо. Иначе, че сме във Варна, Ама окей, в какъв супер. смисъл си казва, че сме в София? Казах в такъв смисъл, просто иска да видя дали ме слушате. Аз като Да, споделя явно, нещо, че сме те като, слушали. като Да. гост се притеснях, исках нещо да го споделя, пък ти си говореше и на кой Да. мога А да кой мога да каза, не че да си- го кой споделя. каза, че говоря празни приказки? Режа Ето, чушките. Монка, кажи нещо, което има смисъл всъщност. Значи, ползвайте Което се ножица за чушки, когато си берете Така. чушките. Говоря сега. Защо За е хората важно? от София. Не говоря за пипера големите, говоря за А! лютки чушки. Още една подробност. Да. Чушка, това е люта чушка. Краси, не говоря за пипер. Ти си от София, говоря за малките люти чушки. Аз не се базикам за доматито. Нали? И... Ама си е домати, дали ще е Ами, домати. може би или трябва да домати. започнеш То е да се едно и базикаш също. и тогава в предаването ще има повече чувство за хумор. И